Хитлер и наркотиците. През Втората световна война Адолф Хитлер, фюрерът на нацистка Германия, се проявява като страховит световен лидер и диктатор. Той е водач на така наречената раса на господарите. Някои почти го боготворят. Но извън общественото внимание, Хитлер крие една строго пазена тайна. Това е входът към личния бункер на Хитлер. Когато влязохме в него, лекарствата на Хитлер просто се търкаляха по пода. Въпреки че гради образ на жизнен лидер на земя на велики войни, фюрерът е зле физически. На тези кадри се вижда колко е болен през последните месеци от войната. Лявата му ръка трепери. По това време сигурно е имал проблеми с поведението, които без съмнение са повлияли на действията му във войната. Докторът, отговорен за здравето на Хитлер, е Теодор Морел. Той има репутация на шарлатани. През Втората световна война Морел поддържа фюрера с коктейл от наркотици и домашно приготвени лекарства. Понякога поставя на Хитлер по няколко инжекции дневно. Човек би останал с впечатлението, че Хитлер е като игленик. Пиели са му толкова много инжекции, че е просто изумително. Разсекретени документи, сред които и дневника на лекаря на Хитлер, разкриват колко е било разклатено здравето на фюрера, колко е бил зависим от лекаря си и как това се отразява на способността му да е фюрер на нацистка Германия. Този разказ е същинско откровение за моралния вакуум на върха на Третия райх.